Абе, човек, ти сериозно ли си мислиш, че можеш да убиеш някой с това? Снощи се начетох на какви ли не коментари. Химия, пестициди, нитрати, глупости на търкалета. Затова, нека ти разкажа някои неща, които мисля, че не си и чувал досега. Да, точно препаратите, с които убиваш насекомите, за да спасиш реколтата си, се наричат пестициди. Но ако знаеш какво правиш и използваш препаратите умно, точните дози в точното време, до беритба пестициди няма. Минава карантинния срок, изчистват се и точка. А знаеш ли какво не се изчиства? Кренвиршите, вафлите, баничките, оцветителите, етата, месата пълни с инжекции, палмово масло. Знаеш ли колко си изял тази година само? А точно тези неща ги ядеш от дете. А колко ли кола си изпил? Защото кола аз не съм близвал от години. Нито баничка, нито вафла, нито буклук. А колко ли си дал на детето си? А сега да ти обясня и за нитратите, другата страшна дума. Това са едни соли, които се натрупват в зеленчуците, когато ги ториш като идиот. Но, знаеш ли къде ги има в най-големи количества? В месата, в колбасите, в кренвиршите, в шунката, но никой не ти го казва това. А краставиците и доматите, ако се отглеждат професионално, се изчистват преди бране. И знаеш ли защо? Защото те дишат, поемат вода и се детоксикират и нитратите се изпаряват, докато в месото си остават вътре. Това, че ти не разбираш разликата между знание и аматьорщина, не значи, че аз ще млъкна. Аз не крия нищо. Аз показвам, уча и обяснявам. Ако искаш да се научиш как да отглеждаш професионално, ме последвай. Ако искаш да мразиш, продължавай да ядеш кренвирши.